И така, тази сутрин продължава с много интересна и любопитна тема, но тя може да бъде и опасен да ви заложи капани. Става въпрос за потребителска тема. И сега, ако пиете кафето си рано сутрин и преглеждате почтата си и имейлите си, бъдете особено внимателни. Точно така. Ако смятате, че сте имунизирани срещу баналните фишинг измами с фалшиви имейли, вижте следващата история. Следващата история ще видим заедно с Стоян Георгиев, обаче, който е при нас и който ще ни разкаже за въпросната измама, която трябва да, така, да обясним защо е толкова опасна и какви капани залага. Стоян вече е при нас. Той направи своята репортерска проверка по темата. Стоян, разкажи ни повече. Добро утро. Така наречените фишинг измами са на пръв поглед банални. Много хора вероятно смятат, че са имунизирани, защото имат. Защото знаят, че когато получат такива фалшиви имейли от банка или друга институция, търговец, са наясно, че това е измама, но всъщност стават все по-изобретателни тези, които измислят въпросните измами. Влагат дори изкуствен интелект при разработката на алгоритмите, до които да стигнат до човека, така че в неговия по естествен път, в неговата ежедневие, да стигне до ситуация, в която той да се подлъжи да даде своите лични данни и съответно да бъде измамен. Точно следващата история, която ще покажем съвсем конкретно, е такава. Една дама, която е била напълно наясно, за че такива измами се случват, получава такива мейли, никога не се е връзвала, казвано най-просто, но в крайна сметка се е стигнало до ситуация, в която тя е станала жертва на такава измама. В тази история сюжетът е свързан с пратка и с много малка сума, която е кукичката, за да се даде. И оказва се, че доста успешна напоследък е този тип фишинг измама, даваш си. Може би малката сума някак си притъпява сетивата на хората. Да, посочена е малка сума 4 лева, но в крайна сметка се изтеглят около 600. И това всъщност е сумата, с която се ожилват хората, които се връзват на тази измама. Малки суми, обаче, когато става въпрос за много голям брой клиенти, които са засегнати и хванати в техните капани, наистина, всъщност, престъпниците и измамниците успяват да генерират големи печалби. Малката сума е само като да се подмами човека, за да може лесно да ги даде. В случая става въпрос за това, че пратка, която получаваме, не е достигнала до нас и да платим още 4 лева, за да може тя отново куриера да ни посети. При такава сума повечето хора не се замислят и решават така на сметка, ето още 4 лева, за да дойде пратката. Когато се съберат така събитията, че човек действително чака пратка, тогава, както и следващата история, конкретно тази дама, така и други хора, се оказва, че стават жертва на тази измама. Затова и показваме, защото тя в момента се оказва, че е актуална и работи. Нека да видим. Мариета Пешева очаква пратка от Китай чрез български пощи преди седмица. За нейно лош късмет, точно в същия момент получава имейл от фишинг измамници, който звучи съвсем достоверно. Получавам имейл от български пощи, че пощальона не ме е намерил и че, с две думи, има проблем с моя пратка. Не ме е намерил пощальона и трябва да потвърда, да натисна едно потвърждение, за да може да ме посети пощальон отново, за което трябва да плата, след потвърждението видях, че трябва да плата 4 лева. Имаше и указание, че ще получа 3D парола за плащането на тези 4 лева. И в момента, в който си въведах данните на картата, потвърдих ги и малко по-късно получих две съобщения с един код и с 3D парола, обаче с тази 3D парола аз трябваше да потвърда плащане в размер на 620 лева, което, нали, вече ми светна червената лампа и естествено преустанових всякакви действия по това плащане. Получавам SMS от банката, че от сметката ми са изтеглени 572 лева и 66 стотинки. От български пощи заявиха, че с името на компанията се злоупотребява от измамници. Изпращат се както имейли, така и SMS-и. Български пощи по принцип не изпраща съобщения, в които събира лични данни, най-малко данни за платежни инструменти, има предвид за банкови карти. Често пъти сме наблюдавали измами от типа грешно опътена пратка или неполучена пратка, срещу която, използвайки логото на български пощи, на нашите клиенти се изпращат SMS-и обикновено или пък съобщения по мейл. Действително, в този ден, в който получих имейла, нямаше никой на адреса. Цялото семейство бяхме извън София. И очаквам да получа пратка.
това, което спасява Мариета и в крайна сметка измамниците не успяват да откраднат 572 лева от нея, е SMS известяването от банката й за всяко картово плащане. В 18:09 съм получила SMS-а, в 18:16 съм звъннала на банката, обясних цялата ситуация, каква е, блокираха ми картата незабавно и на следващия ден, за щастие, сумата ми беше възстановена. Банкови експерти споделиха, че шансът парите да бъдат възстановени и транзакцията да се анулира при неправомерно тегляне от картата зависи от бързата реакция на клиента. Затова решаващо е той да има SMS-известяване за всяко тегляне. В случая с Мариета, тя се обажда на банката 7 минути след транзакцията и това се оказва достатъчно. Трансферът към сметката на измамниците е спрян, а на следващия ден сумата се връща в сметката й. Капани, рискове, но и превенция за подобен тип измами коментираме следващите минути на тази сутрин с Ясен Танев, който е специалист по дигитална сигурност. Добро утро. Добро утро, здравейте. Да обясним простичко и ясно за хората, понеже чуват фишинг атаки. Какво означава фишинга на практика? Аз ще го обясня съвсем практично. Българският еквивалент на думата фишинг е лов на шарани, защото се лови масово с мрежа, като преди това някой е подхвърлил захранка, така че дневните и по заинтересовани от лесната храна или печалба жертви да се съберат на едно място, хвърляш мрежата, колкото извадиш добре. Някои са по-брутални, хвърлят шашка с динамит, но това е масов риболов на предварително събрана група от неориентирани същества. Този риболов обаче се променя, метафорично се изразявате и така се адаптира към съвременните реалности, защото хората придобиват все пак и някакъв опит от това, което ги грози в онлайн пространството. В този ред на мисли използват се институции, чиято репутация е добра. Нали? Това наблюдаваме напоследък. Знаете ли, ние с Биляна имахме един репортаж преди около 7 години, в който започнахме да гонотяваме населението и мисля, че резултатът, за съжаление, не е по-добър. От тогава, ако не бяхме направили нашето... Продължаваме сега. Да, имаше едни писма, като бяхме деца, които се получаваха по пощата. След това баби започнаха да изхвърлят пари през прозореца. След това имаше шанс да изкарате огромни пари по имейл. Държавни институции пишат, банки, получавате през социални мрежи или търговски платформи. Нищо не се е променило. Когато човека го мързи, когато е алчен и когато пренебрегне инстинкт за хранение, който най-вероятно няма развит като масов имунитет, то той е жертва. И не, когато изпратите писмо на 100 000 човека, 10% от тях ще се хванат, един ще излъжете, което означава, че 100 по 600 са 60 000 лева за един ден. Използват обаче логото на институции, на които ние имаме доверие, в случай Български пощи. Има ли начин как да се ориентираме, че в случая нещо не е наред и става въпрос за измама? Ако някой ви срещна на улицата и каже, аз съм представител на МВР или на Български пощи, бихте ли ми дали чантата с документите си, аз ще ви върна до вечера, бихте ли му я дали? Предполагам, че не. Това е нещо, което ние като същества трябва да отгледаме. Инстинктът ни за оцеляване през последните 4-5 хиляди години трябва да бъде пренесен за 10 години оцеляване в дигиталното пространство. И ние просто трябва да внимаваме. Когато някой ви иска пари, когато някой ви иска данни, то поне вземете и се убедете и попитайте. Ако пробият тази защита и се окажем сред измамените, всичко ли могат да ни вземат? Докъде имат достъп и докъде стигат техните умения? Поради тази причина, имайки преди, че хората не се пазят, а банките и финансовата индустрия държат на имиджа си, въведоха и двуфакторните идентификации. Ако все още, когато плащате с кредитна карта или с дебитна карта и нямате второто потвърждение, то това означава, че веднага трябва да отидете в банката си да кажете, аз го искам. Защото това е минимума. Всяка една авторизация за плащане от ваша страна трябва да бъде още веднъж с моментен код, който да ви идентифицира. Ако вие тогава платите, това означава, че вие наистина сте сглупили и трябва да си носите отговорността. Това, което е преходния период, е точно този период, когато не целият свят изпълнява тези регулации. И заради това, когато вземат номерата за кредитните ви карта отпред или отзад, то тогава риска съществува. Ето тук един любопитен нюанс, който виждам от репортажа на Стоян. Окей, те взимат номера на банковата ни карта, но знаем, че трябва да сложим и трицифрения код на гърба на картата. Как така се стига и до тази информация? Аз смятам, че те са дали тази информация. Защото когато влезете в форма за плащане и така спокойно раздавате ключа и паролата си за сейфа, въвеждате предната страна, въвеждате и задната. Това е задължително за едно плащане. Да, така или иначе? Но пак казвам,
когато в реалния живот извършите такива операции, винаги ги правите безотговорно. В дигиталния свят трябва да бъдете абсолютно толкова отговорни и заради това е чудесно, че се налага задължението за втори случайен код. Искам само тук да препратя към още едно нещо. Хората са безотговорни все още към имейлите си и не използват двуфакторната идентификация за достъп до имейлите си. Както ще се научите съвсем скоро и повече ще се научат да пазят картата си с този временен случайен код, така трябва да минем на двуфакторна идентификация към всички социални мрежи и електронни комуникации, които използваме, за да не се окаже, че някой ще открадне паролата за мейла ни, ще промени съобщение за банков клиент. Това е въпрос на настройка, нали? Не бъркам. Просто трябва да, това е въпрос и на мотивация. Защото ако тук се преведе 600 лева с фишинг, може да се преведат 600 000 лева към чуждестранна сметка. Поради това, че някой е хакнал имейла ви и сменил фактурата. Нека ви попитаме, могат ли да се установят IP адресите на извършителите и на престъпниците и за български онлайн измами ли говорим в случая? Срещу много пари, всичко, което се случва в интернет, шансът да бъде намерено е много голямо, но за разход от 600 лева и за това се гледа да бъдат под определени лимити, за да не бъдат преследвани като големи престъпления, шансът някой да тръгне да идентифицира IP адрес е минимален, а пък човек, който се занимава с масови измами, най-вероятно е взел мерки, поне да го направи малко по-сложен. Аз и лично на финал не очаквам. Един съвет е, като говорим, че има и 3D пароли за защита. В случая обаче 3D паролата очевидно е била част от схемата, нали, понеже те изискват така, впоследствие пък и се стига до измама. Един кратък съвет към нашите потребители. Кратки съвет е нищо, което не бихте направили в реалния живот, не го правете онлайн. И ако нещо изглежда изключително атрактивно и привлекателно онлайн, то да се съмнявайте, че е грешка или измама, убедете се, проверете и ако човек от другата страна не може физически да го потвърдите, че е той, че го прави, не му вярвайте, защото, само за последно, измамите се развият до толкова, че ви може да бъдете подлъгани чрез фишинг имейл и след това да бъде извършен въпросния фишинг, който е voice phishing или измама с глас, така че да ви се обадат от телефон, който изглежда като на доверена институция, и да ви кажат, преди малко ви изпратихме имейл, моля реагирайте, това става с чуждестранни компании, чуждестранни офиси, така че не вярвайте толкова много на дигиталното, верифицирайте го с физическото. Благодарим ви много. Да. Надявам се хората да са гледали внимателно.